Здравейте, които ме гледате, здравейте, аз съм Мерк. И така, сега ще правя един клип. Ако не знаете, вчера тук ни циганки заплашват, че ще ги убият. Ти лъкни, защото не искам да си направя клип. И аз искам. Ти не можеш да правиш клип даже. Коста. Не мога да го плащам в YouTube, Просто ме остави да кажа каквото искам и после ти си говори колкото искаш. Така, ако не знаете, там има една циганка. Там има една глик с жълта табула. Ако вие не знаете, вчера имаше едни циганки тук дойдоха, заплашваха, че викаха ще майката, ще го убием. И после там едни големи се появиха и нали всичко отмина, викаха, че ще ни убият нас малките, обаче не убиха, само се правиха базик. И така всичко беше на базика, ама сега се върнаха. И този клип мисля да го направя предимно, за да ви ги покажа. Това беше доста яко. Там много тичане имаше, много бягане, много викове. Станимир сега нещо да чува от клипа. Ще се да слушалки. Вижте го с слушалки. Има събира същата као. Вижте го. Виж го. Аз ще те убия. Чакай. Аз ще ти убия глупавата глава. Това е този ден. Аз ще те сготвя с майката. Ай, стига за началото на клипа с псовни почваме. Айде! Чакай, направи клипа. Айде, правя го в момента. Айде, виж го. И така чакайте ми сега, защото съм смеял, ще потърся циганите и ще им викаме някакви глупости, ще има пускавърсна. Това ще го дискоректно от клипът, това ще го изрежа, да знаете. Сигурно сега чудите една псовня. Чакай да ми да го. Не знам. Чакай колко секунди става с теб. Чакайте, ще спра клипа, да се разправим с него. Така, върнахме се, разбрахме се, сега той няма да говори много, няма да прави някакви глупости, няма да се смее като пълна маймуна. Не знам защо постоянно ми се смее на нещата. Ето и Ефе викаха, че мъртъв. Чекайте да го засечем в клипа. Ако нищо не се чува, ми кажете да си купа микрофон, защото не знам, пишете в коментарите дали си купа микрофон, така сега ще потърсим малко циганите, само да кажа на майка. Мамо! Съжалявам, пак сме били в малка пауза. Бягай! Ай, сега си крещял, спирам клипа тогава, спирам го. Спирай, вече не ме интересува. Не участваш в клипа, ще си кажа на майка ми. Добре да спирам. Отивам да си кажа. Нищо не засекахме. Надявам се клипа да е харесал. Абонирайте моя канал, за да правя клипчета. Следващите ще бъдат на игри. Знаете как да направя така, че да качвам клипове на игри. Надявам се да ми кажете и чао-чао. До следващия клип.